Теню, много обичам това потапяне в атмосферата на чудните истории. Приказките започват във вторник винаги с музичка. Да, и чак като го гледам, ми става хубаво и съм тръпна в очакване каква история ще чуя днес. Днеска е много такава. Много е магична, романтична, вълшебна, по някакъв начин история. Нали, на ръба някой ще каже, не е ли крейзи това нещо, всяко, което ще разкажете днес, защото има и малко такъв момент, нали. Това ще видиш, като навлезем в история, че кате, как е възможно, защото то е предметите говорят. И това не е ли луда работа, предметите да говорят? Луда, ама ми се... Знаеш, колко някакси усетих се... Оня ден говорихме за един филм, сега ще кажа. И се усетих, че са ми залипсвали някакси такива романтични, ако щеш, малко луди, малко мистични, малко по-човешки истории. Забелязваш ли в киното напоследък какво се случва? Всичко е с някакви брутални сцени, ужасяващи, държите в някакво напрежение през цялото време. Аз си обръщам главата, не искам да ги гледам, а не съм някаква жена писклива, дето, а ужас, какво ще видя? Бъркат в вътрешностите, вадят, всяко нещо се показва, режат му главата, ма виждаш точно всяка капка кръв на къде е хвърчи. Цялото това нещо ме толкова ли ни е нужно, толкова ли всичките ни сетива толкова прездоволен, че им трябва нещо свръх и все повече започват да ми липсват ето такива истории. Има го това. Между другото, чух, знаеш колко интересна е логиката, защо са намалели тия филми, които ти казваш, романтичните филми. Четах едно като очерк за дейността на Холивуд. Те стоят в категорията на комедиите тия неща. Романтичните филми стоят в категорията на романтични комедии много често. И два фактора много са повлияли на това да спрат тия филми. Едното е смяна на генерациите на любими комедийно-романтични лица, тип Джулия Робъртс, които вече са леко-леко се взели да се оттеглят. И другото е интернационализацията на киното. В момента, в който почват да се снимат, да речем, американски филми в България и в Румъния, тук може да снимаш фентазите или хорър, но не можеш да снимаш романтична комедия, защото американецът очаква да си види неговия бит, неговия свят, а той не може да го види в европейска държава. И оттам те почват да изтеглят този жанр, почват да правят повече други неща, повече екшени, повече фентазите и това лека по лека намалява като сегмент романтична комедия, която има любовна история. Но ще дойде момента, в който ще имам много глад за такива неща, според мен. То винаги колелото се завърти, така че да. Кажи какво ще ми разкажеш днес. Ами, днешната история. Историята е един стендъп комедиант, човек, който така все повече се говори за него. Той е интересен и с това, че така придоби наскоро една нова дарба, която COVID деца вика му отключи. Ще разберем каква е тя. И всъщност неговата история е, че предметите в неговия свят говорят и му разказват за любовта. Това е историята. Ще я пускаме, деца вика. Бонго ла, бонго ча ча ча, парла ми дел Суд Америка. Днес в централата имаме наистина чудна история, в която предметите говорят. Казвам добре дошъл на стендъп комика Жоро Николов. Жорони, също и млад художник, нали така? Чак художник, аз наистина, Теню, като приятел ти казвам, не мога да се нарека художник. Просто в момента имам потребността да изразявам себе си и така. Той изуека така каза и виж после какво се случи. Художник един. Да караме по домовата книга. Сап, ти си човек, който прави комедия. Дай сега да кажем, това някаква смешка ли е, че в твоята история вещите говорят? Днес, може би, малко комедията ще бъде изместена от една житейска ситуация, която провокира в мен едни интересни мисли. Ти имаш история от този типаж, който аз нареках история тип прозрение. Това, за което ще говорим днес, предмета, който ми... Просто ми каза. Ти проговори, да? Да, или той ми даде един знак. Да. Как, може би, трябва да разсъждавам, когато имам подобен проблем за решаване. Очаквайте знакова история. Да. Аз съм чувал само междуто за един единствен случай, в който предмет говори. Може би ти го познаваш този момент. Това, чувал съм, че ако късно вечер започнеш да отваряш хладилника, след известно време ще чуеш как той ти прошепва: Дебел си. За разлика от много хора, когато предметите ти говорят, те казват истината. Дай направо, ако искаш, защото публиката е настръхнала вече тя от напрежение, да покажем предмета, който говорят. Аз искам да кажа на публиката. Аз мисля, че нашата история е много проста. Обаче, ако се слуша така някой в нея, може да му помогнем доста в личния му живот. Уважаеми приятели, ето го предмета. Не, това е предмета. Това е предмета, да. Това е проговарящия предмет.
Това е един часовник, ръчен часовник. Един ръчен часовник. Това е часовник, който попадна в мен заедно с още един часовник и те бяха купени за един празник. Празник на мен и на моята съпруга. Ние си купуваме два часовника за годишнината. Решихме да си ги купим като подаръци, но точно от този период беше сложен за нас. Доста сложен. И може би тогава, когато човек, как да кажа, има нещо, за което му тежи, нещо, с което трябва да се справи, той почва да търси знаци навсякъде. Ти го слагаш на ръка си този часовник и след това какво става? Веднага ли ти проговаря или имаше някакъв такъв процес? Не ми проговаря веднага. Вчера направиха ми впечатление две неща. Едното е, че когато свалиш часовника си от ръката и го оставиш просто някъде в покой, в един момент той спира да работи. Това всички часовници ли го правят или само твоя го прави това? Виж, това не е някакъв неповторим часовник. Да. Предполагам, че има много часовници, които са механични и спират да работят, когато не са на ръката ти. Само че аз направих паралел и с взаимоотношенията в живота. Това може би ще прозвучи като клише, обаче нека да се замислим малко по-дълбоко. В момента, в който ти спечелиш даден човек и ако не го държиш близо до сърцето си, говоря във всеки един план, това означава, че в един момент любовта също ще спре. Защото любовта ще бъде оставена както часовника отстрани. Така нареченото да, тя или той е моят човек и оттам нататък ние не трябва да работим. И току-що ядеме хляба на кобилки, между другото, сега слушайте с нас. Но представете си тогда... Когато... Жени ви часовник, когато носи не малка и после Марилис да носите, а сега са жена. В сторону так и... Постояли так и постояли и уже не е интересна. Да. Има ли решение и то без кобилки на случая? Има решение и точно от тук вече идваме към това какво ми е казал на мен часовника. Когато взех часовника и започнах да го навивам на часа, който е в момента, осъзнах, че този часовник може да се навива само напред. С много малко да върнеш стрелката назад, той спира. В този момент, пак казвам, ние имахме нещо като много сериозна ситуация във взаимоотношението. Нашата любов беше на път да пострада и то сериозно. Тогава се замислих, че този часовник, реално, съм му благодарен, защото той ми каза, че винаги трябва да гледаме напред. Решавайки ситуацията, да настроиваме любовта тук и сега с посока напред. Ясно е, че то от миналото старото, може би, винаги ще тежи, но ако ти мислиш за него и не продължаваш напред, за да отвориш, или по-скоро да пуснеш новата секунда, новата минута, новия час, то тогава нещата няма да се случат и тази любов няма да тръгне, както и часовника. Върнеш ли малко назад, той просто не тръгва. Да, Наталия, записвайте ги тия неща. Това са важни работи. Добре, хубаво, да въртим часовника напред, да гледаме оптимистично. Ама как да знаем дали има смисъл? Винаги, когато има любов, трябва да въртим стрелките напред. Часовника на любовта ще тръгне отново. Много често ние си казваме, това е края, край. Нали, не мога. И точно тогава трябва, преди да решиш, че това е края, да претърсиш всяко едно кътче от сърцето си, от душата си, от дума си, ако щеш. Дали е останала дори една капчица парченце любов? Дай ми пример. За какво, за твоята ситуация, какво беше намирането на такова малко парченце любов? Имаш такова нещо? То не е само едно, но има нещо, което аз до края на живота си няма нито да забравя, а и напротив, мисля, че докато сме заедно с моята съпруга, аз ще си го чакам това нещо и то е да ме изпраща на прозореца всеки път. Дори в най-тежките моменти, в които даже не може да се гледаме, тя мене, аз нея, когато аз излезе, тя пак е на прозореца и може да не е усмихната, може да не ми праща хубава енергия в този момент, защото пак казвам, имаме много сериозна ситуация. Но тя е на прозореца, за да ме изпрати. И това е твоето парченце любов? Това е парченце любов. Което ти помага да въртиш часовника? Абсолютно, абсолютно. Наистина, хората много често сякаш бързо се отказват от любовта си. Решават, че следващата любов ще бъде някакси по-лесно. Решават, че следващия път, може би, няма го има и този проблем. Че другия часовник се чупи по-рядко. Точно така, да. Навива се по-лесно. Часовника е един и същ. Starry, starry night, flaming flowers that brightly blaze, swirling clouds and violet haze,
reflecting Vincent's eyes of china blue, colors changing hue, morning fields of amber grain. Да сложим накрая точка с мотото на рубриката. Чудни истории се случват дори на хора като нас. Бонго ла, бонго ча ча ча, парла ми дел Суд Америка. Ето за такива историйки ти говоря. Така ми става някакво мило и уютно и хубаво, защото знам, че много хора са намерили нещо свързано със себе си и със своите любови в тази история. Някак си ми си иска, смисъл от тази история за всеки, който гледа, да не се отказваме бързо от любовта. Силното на... Ние с тебе го говорихме, като представяхме рубриката. Силното на това да разкажеш история, в която да има извод, а не просто да кажеш, не се отказвайте бързо от любовта си. Хубаво, окей, да. Това всички са го чували. Но ако нашите зрители са гледали вече тази история и дойде в такава ситуация, аз съм убеден, че те ще се върнат към историята на Жорон и неговия часовник. Точно така. Ще се сетат да претърсат. Да видят кое е нещото, дали жената ги чака на прозореца, дали е нещо друго, дали е чиния храна, която е сложена на масата, ще се опредмети в образи. И образът говори много по-силно от най-големия мадрезът и размаха показалец. Образът, историята, картината вече се връща и на това разчитаме, че тия истории ще се връщат като картини, като образи, като ситуации и ще вдъхновяват по някакъв начин за нещо по-готино. Ох, много хубаво. Докато гледах тази история, се сетих една, която няма общо с нашите чудни истории. Да. Мисля, че един... Не, тя е разказ, мисля, че Ноа Хенри беше. Сигурно ще се сетиш за една Коледа, една двойка, която много се обичат, ужасно бедни, искат да си направят подарък. Той иска да й купиш нова за косата, защото тя има прекрасна коса, а тя иска да му купи един часовник, защото той пази веришката от дядовия часовник, но няма часовник. Той продава веришката, за да й купиш нова за косата. Тя отрязва косата си и я продава, за да му купи часовник. И всеки жертва нещо в името му. Но този предмет, който е вече ненужен, който са си подарили, със сигурност са техните пък знаци на любов. Еми романтика. Трябва да има романтика. Ти почнеш с хубаво. Трябва да се разказват такива истории. Аз насърчавам други хора, които имат подобни истории, като Жорони. Дали ще е часовник, дали ще е нещо друго. Дали предметите ще говорят, но да говорим повече за романтичната страна на живота. Имаш ли някаква такава история, свързана с предмети? Защото това, което разказа тук, че и казахте двамата, че в моменти на криза, която не върви, всички търсим някакви знаци. Всички говорят, да. Всичко ни говори някакси обикновено това, което искаме да чуем, разбира се. Всеки има вътрешен глас, нали, по някакъв начин. Сега при едни вика по-силно, при други е по-така заглушен, но смятам, че всеки има вътрешен глас, който по някакъв начин му разказва света наоколо и му разказва големите мъдрости на живота. Аз имам една много история, абсурдна история. При него е часовник ми говори, при мен беше светофар. Историята за светофара. Тя започва последния начин. Знаеш най-вероятно кръстовището, което е Витошка и Пенчо Славейков. Сега има и там големи нови кули, построени проното на НДК. Там има един пешеходен светофар, който е, си го представи, две разнопосочни платна с островче по средата. То светофар не знам кой го е калибровал, но много зле го е калибровал. В смисъл, трябва да си първи да застанеш като светне. И дори тогава, вече като стигнеш по средата на островчето, той почти загасва. Да. Представям си да си по-назад. Ти търчиш винаги. И смисъл, то е много нелепо, нали? Знаеш, Близкия изток, там традицията, че голям човек не трябва да тича, само деца може. Да, такава традиция. Голям човек не трябва да тича, особено мъж, било голям резил това. Нали, както си вървиш, изведнъж трябва да се забързаш. Един вид не си нещо преценил. И така, този светофар кара всички големи, малки да търчат, все едно, че нещо не са преценили, защото светофара винаги ти дава зор. И аз много път съм минавал през този светофар и един път вече сега пак нещо ще минавам оттам. И сега съм първи и съм на светофара и той е изгаснал пред мене. Да. Вече е червен. И аз сега казвам, добре, няма нито една кола от нито една страна. Аз по принцип гледам да зачитам правилата, защото мисля, че това ще направи обществото малко по-добре работещо. И сега ли съм аз със съвестта ми, нали, общо взето на този светофар, обаче по-бързам и няма никакви коли. Съвестта вика спят днес. И съвестта вика, бе, знаеш какво? Дай да вземем да минем понеска на този светофар. И гледам се, няма никой и казвам, май да минавам. И докато минавам вече първата част от платното, и вътрешния ми глас ми казва, сега ще ти покажа пътя на злото. И аз съм такъв, аз просто пресичам някакъв светофар, нали? Аз не съм отишъл там да ми разказва някой пътя на злото. И вътрешния ми глас ми казва, сега ще разбереш как работи пътя на злото. И аз такъв, нали, викам, опа. Забили спирачки. И спирам на островчето и поглеждам следващия сегмент, който трябва да пресека, отново на червено. И вътрешният глас продължава да ми казва,
Виж сега, за да обереш някаква полза от пътя на злото, трябва да си готов да стигнеш до края. Не можеш да си избираш кога да си в правилата и кога да не си. Или всичките ги погазваш, или нито едно не погазваш. И аз си спомням, че тогава буквално то беше някакъв много специален момент, защото аз не съм отишъл там да си задавам екзистенциални въпроси, да пресичам улица. Спирам на островчето и само така за секунди това минава. И аз чинно си останах, изчаках да светна светофара. И това беше моята история. Не, пътя на злото и търси шорткът. Някой път живота изкушава, но явно не трябва да търсим шорткът. Трябва да сме готови да извървим дългия път. Явно. Готино беше и днес с теб, Теню. Чакам с нетърпение следващите. Пишат ли зрители? Да им кажем отново да пишат на почтата ни. Ние имаме за тях изненади, които те ще чуят скоро. Продължавайте сте активни. Виждате най-различни истории. Дали ще са предмети, дали ще са с хора. Бъдете насърчени да ги разказвате. Имайте вашите 5-10 минути внимание върху вашата чудна история, върху вашия живот. Всеки се радва на тия неща. Ние ви призоваваме по-често да се възползват от тази възможност. Да. Освен всеки се радва, на нас е хубаво път. На нас е хубаво да ги разказваме тези истории. Следващия път да ти кажа ли какво ни очаква? Да. Нали сега е много модерно да има такива консултанти, които да ни съветват как какво да си правим с живота, какво да инвестираме. Коучове. Имаме един много готин бизнес коуч, който ще ни даде съвет за бизнес, който никога няма да ни фалира. Но този съвет е част от една много чудна история. Чудна история, която съм убеден, след другата седмица ще предизвика вълнообразна реакция в нашите зрители. Това ти го гарантирам. Няма да издавам повече. Айде бързо да идва следващия вторник. Благодаря ти. Продължаваме веднага след рекламата. Едно чудно момче днес ще ни е на гости. Той е и режисьор, и преподавател, и актьор. Ники Илиев след малко при нас.